Сега ще говорим за една много интересна и важна инициатива на български IT компании, насочена към подпомагане на украинските граждани, които имат нужда от помощ в този момент. При нас е Елина Желева и Макс Гурвиц, които са координатори на инициативата BG for UA или България за Украина. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добро утро. На колко украински граждани сте помогнали до момента чрез платформата? Ами, за сега, Христо, имаме няколко стотин записани от нашата мрежа украински граждани. Работим с тях, с всичките, с които можем да им помагаме, където и да са. Много от тях са още в Украина или пътуват към границата, което е безумно трудно. Някои са още по домове и търсят начин да излезат към границите. Както знаете, това са предимно жени, деца и стари хора. Заради мобилизацията. Към момента сме настанили вече в България 15 човека, които са успели да дойдат по домове на нашите доброволци, които са няколко хиляди човека, които са предложили домове, предложили къщите си по няколко хотели, които притежават. И около 10 човека, може би 12 към момента, защото нещата се развиват много бързо, сме помогнали да с транспорт. Качили сме няколко човека на автобуси, които пътуват или от границата, или даже в няколко случая, благодарение на нашето външно министерство, автобуси, които евакуираха български граждани вътре от Украина, които пътуват към момента. Някои човека са вече дошли в София по този ред. Така че за сега това, но ние очакваме всеки момент лавинообразно да се увеличат тези бройки. Как се действате специално на тези украинци, които искат да напуснат страната си, да се евакуират? С тях си говорим по какъвто начин на тях им е удобно. Телефон, имейл, доколкото има, защото там варира обхвата. И се опитваме да разберем къде се намират и да ги насочим към транспорт, който на нас ни е известен и сигурен вътре в страната, като, например, такъв организиран от българското правителство или към най-близкия граничен пункт, откъдето могат да излязат и знаем, че могат да ги посрещнат български дипломатически служби. Това правим за хората, които са в Украина. А каква помощ получават украинците, които вече са тук? Които вече са тук, това е малко по-лесно, благодарение, пак казвам, на тия доброволци, които събрахме за броени часове. Те са 2400 доброволци в България. Това са хора от цялата страна, които се отзоваха и могат да помогнат с свободни апартаменти, къщи, транспорт в страната, храна, различни видове услуги от юридически до превод, психолози и така нататък. Така че когато вече хората са в България или пътуват към България, ние се свързваме с тях, имаме импровизиран малък кол-център, свързваме се, разбираме къде са и какво им трябва. От какво имате нужда, особено ако бежанската вълна от Украина се засили в следващите дни? Още доброволци, парични средства, хора, които да осигуряват апартаменти и още друг жилищен фонд? Общо взето всичко. За сега, нали, има едно известно забавяне, защото на хората има трудно да дойдат. Но, както казахме, очакваме наистина лавинообразно увеличаване на тази бройка хора, които идват. Така че всичко е добре дошло. Това е на първо място логистика, транспорт, настаняване. Ние очакваме също през следващите дни да започнат да излиза нужда от второстепенни неща, като храна, дрехи. Ние сме в тясна връзка с държавата също по документацията. Имаме срещи с представители на Министерския съвет по тази тема. Но като цяло всяка вид помощ е добре дошла. Дарения, защото ще има разходи, които ние ще канализираме към нуждите през структури, с които работим. Всичко е на нашия сайт bg4ua.com. Хората могат да се запишат, да даряват времето си, възможностите си, така че всякакъв вид подкрепа е добре дошла. Има ли значение в кои български градове са жилищата, които се дават за настаняване на украинците? Очакваме най-голямо търсене да има към градовете Варна и там, които са близко до границата с Русе. За момента и към София има голям интерес, така че... Но не можем да предвидим къде ще бъде търсенето, но това виждаме в момента. Какви са перспективите и потенциалът на украинците, които напускат родината си заради войната там, да намерят работа и реализация тук в България?
Хубавото е, че гражданите на Украина имат статут за свободно пребиваване в България 90 дена. Доколкото знам, аз знам, че на европейско ниво се говори за увеличаване на този срок до 180 дена. Някои европейски държави, като Полша, вече са го направили. Може би нашата държава също ще го направи, не знаем, може да. Така че формално, чисто формално тези първите 90 дена, хората са тук като туристи или като делови посетители. Този статут обаче дава ли им възможност да работят тук? Не дава. И затова ние сме в тясна връзка с различни структури. Ние, всъщност, нашата организация, ние работим много-много тясно с Асоциацията за стартъпи BESCO, която лобира промени в държавата. Работим с Българската асоциация за делови и рискови инвестиции, БАДРИ, BVCA и някои други организации като MoveBG, така че ние работим много активно, най-много заедно с приятели и колегите от BESCO по улесняване на този начин за получаване на работен статут за тези, които ще останат. Разбира се, това трябва да знаем много добре, че повечето хора биха се прибрали, когато могат. Така че живот и здраве, ако тази война ще свърши достатъчно скоро, хората на първо място ще се върнат в Украина. Но ние разбираме, че ситуацията е тегава и че това вероятно няма да е толкова бързо, така че след изтичане на тези 90 дена, голяма бройка от тези хора, с които работим сега, очакваме, че ще останат в България и очакваме, че ще им можем заедно, ние заедно с много други организации и нашата държава, да им помагаме с получаване на документите. В момента чуждестранни лица от трети страни могат последния начин да започнат работа в България или чрез така наречената синя карта, ако са високо квалифицирани, или чрез разрешение за работа и виза. Има ли нужда от облекчаване на процедурите за издаване на тези документи за украинците в момента? Има нужда от изясняване, опростяване на процедурите. Хубавата новина е, че ние си говорим с българския бизнес едновременно с всички останали, които Макс спомена. И българския бизнес е готов и има нужда от тази вълна от украински бежанци. Готов е да я посрещне. Говорим с много компании, които могат да се възползват и от високо квалифициран труд, и от други, хора, които идват от Украина към България. Какъв е профилът обаче на тези украинци, които в момента идват в България, тъй като повечето са жени и деца заради мобилизацията в страната им? Ние всъщност започнахме, когато започна тази война в миналия четвъртък, първата идея, разбира се, нашата и на цялото комюнити в България беше да работим с хора, с които познаваме от IT средите. Първата идея беше, разбира се, служители на IT компании, софтуерни инженери, които, за съжаление, все още много по-често са мъже. Обаче, когато стана ясно за тази мобилизация, получаваме различни хора. Ние за сега нямаме информация какъв има профил като ниво на образование, но като цяло са образовани хора, според мен. Повечето случаи хората, с които работим, са роднини или близки на хората в софтуерна индустрия. Жени, деца, понякога възрастни родители на хората, които са в нашата индустрия. Те са, мисля, че разнообразни лица от общество. Има ли други предизвикателства, при които се сблъсквате покрай инициативата BG4UA? За мен най-голямото предизвикателство е, че всъщност да скалираш, да пораснеш от 0 до 2400 доброволци за много кратко време. Това е най-бързото наемане на хора, което ние с Макс сме правили в нашата професионална история. И предизвикателството за мен е да овладеем енергията на тези хора. Те искат да помагат и няма грешен начин, по който да помогнат. Но ние искаме да създадем процеси, по които да се помага устойчиво и трайно, защото тепърва вълната идва. Да, предизвикателството е, освен да организираме процесите, може би да управляваме очакванията на всички тези доброволци, които искат да помагат сега. И на финала, отворена ли е инициативата и за други български професионални организации от IT бранша, като Bascom, Byte, Bright, iBest? Абсолютно да. Ние вече партнираме много тясно с тези, които съм изброил, като BESCO, като БАДРИ, като MoveBG. С тези три, Bascom, Byte и Bright, познаваме се много добре. Аз мисля, че няма да излъжа. С една от тях вече имаме много разговори, но абсолютно познаваме се, отворени сме и само заедно можем да направим това, което се опитваме да направим. Да помогнем на украинците в нужда. Благодаря ви много и успех в инициативата. Елина Желева и Макс Гуровиц, координатор на платформата BG4UA или България за Украина.